И разопакования вече Iron Man. Така, доста добре беше опакован, за да не мога да мърда и да не се щупи предварително. Като самата фигурка е сравнително тежка. Сега, може би предполагам, че защото е точно ръчно рисувана, виждате, че има някакви несъвършенства по фигурката. Ето, вижте му лицето на Iron Man. Все едно има кръв по него, но какво да се направи, това ми се е паднало. Иначе самата фигурка наистина изглежда много яко. Ето така отстрани, ето я от задната страна. И тук какво пише? 2021 Marvel. Тук пише, че Iron Man номер 1 от колекцията и има някакъв номер 126, който нямам идея какво означава. И така, фигурката наистина е готина и за 5 лева няма какво да му мислите.